Две телефонни измами са извършени в Стара Загора. 78-годишна старозагорка е заблудена, че помага на полицията да залови телефонни измамници. Жената е хвърлила през терасата на дома си 1500 лева и златни накити. По случая е образувано досъдебно производство за престъпление по член 209, алинея 1 от наказателния кодекс. Непознато лице се обадило на 34-годишна жена, като й казало, че е спечелила награда от 4000 лева и плазмен телевизор, но за да получи наградата трябва да закупи ваучери за предплатени телефонни услуги и да продиктува номерата им. Потърпевшата закупила ваучери на стойност 400 лева и ги продиктувала, но по-късно разбрала, че е станала жертва на телефонна измама.